Най-лошите учители на света е детска книга от британския писател Дейвид Уолямс. В нея ще откриете разказ за деца, които се сблъскват с невероятно зли странни и смешни учители в училище. Книгата е написана с много хумор, сатира и сарказъм, които показват противоположностите между децата и учителите, които трябва да ги образоват и възпитават. Авторът използва ирония и контраст, за да представи различни типове учители, които са или прекалено строги, или прекалено луди, или прекалено скучни. Той подчертава, че децата имат право на забавление и свобода, и че не трябва да се подчиняват на несправедливи и тиранични правила. Учи, че децата могат да се справят с трудностите и да преодолеят препятствията, ако са смели, умни и солидарни. Най-лошите учители на света е книга, която може да заинтригува и развесели читателите от всяка възраст, но особено тези, които ходят на училище и се сблъскват с различни типове учители, подходяща за деца над 8 години, които обичат комедиите и фантастичните разкази.